Днес сме в Стерия Крафт. Аз съм лъчкатора. Аз съм Firefly 93. Снимаме Survival. И сега започваме оцеляването. Трябва да се улучим малко от плана, да му почнем строенето, поне така план пише. Мога да изчакаме това, между другото, да наглобим. Сърва, между другото, е много забавен. Гледат шапурка, такива балто, гъщета, такива лечени обувки, такива глупости. И така сега почваме целям. То не спана. Почва много строен, много грифно. Трябва да се увеличим още. Много. Нашия приятел някъде се сгуби, но точно на телепорт. Надявам се никой да не ни убие. Аха, е бе. Така. Тук съм. Той се върна. Върна си. Много мразят така. Те още той са толкова ли са просто или почнат си правят къщите. Точно така. И, той се направи така от блъскаща. Ела трябва да минем от друго. Куче. Трябва да минем от друго. Фебел. Някак си се бъгнах в рез. Еми, аз ти казах, че той е такъв. Сега не може да излезеш. Има един начин. С как го написах, че не цъснах и... Това, капсулка. Дали не следва, той пак се заводил, пак ще се телепортне. Не се тръжете, ако... Това е най-важното. Това е най-важното. Той е малко си откачен и това. Той е малко си откачен. Да знаете, че леко време нацепва. Това ще се промени скоро време. Сигурно този епизод няма бъде толкова интересен, докато не се намерим това. Първи епизод. Но тук трябва да намерим едно дървето. С брадвето, като пише тук. Да. Върфил, ако намериш някакви такива, ако намериш дърва, ако искаш даже да тръгнем от другата страна, ако намериш някой дърво, вземи да го... Аз не знам къде съм, в момента съм в резиденция. Още ли ти си ми се върна назад? Ето... Мезето ще ми свърши, ето го. Месце. Поне има фри ябълка. То на всичко пише фри пред него, ама... О, падна. Аре бе, те хора тук много не знам. Те са уникални. Тук носите, направо Защо имам 5 диаманта и 5 желязо? Да. Това е Generation. Това е плагин по-скоро, мисля, че. Където като играем горе някакви минути в сървъра, ще ни дава някакви награди. Мисля, че само те награди, не знам. Да знаете, iPad ще го оставя на сървъра в информацията. В чата пишат, омага, дават ми дъмъта. То май на всички дават, то това не е начин, аха. Да. Защото ти си влезе преди мен, но те трябва да влезе това преди мен. Аз вече си имам още месеце. Агнишко. Ти пак ли написа това? Не, Агнишко. Ма то пак му е написан Китфри, то това може да си го спамнем на наш колко. И той без това гол, нещата се чупат много бързо. Те за това си имам. Ама мезето. Те на два логи. Аз между другото, чакай, че аз пропуска, аз си говоря тук и си забравя другото.
Аз не намирам никакво дърво, само къщи от лазурит. С смисъл пак. Сериозно. Между другото, това много бързо чупи. Те нищо стърни, те това са то плюс, че те год нещата им все още са с такива, с... Някой е реснал горичка. Аз съм в една такова, какво беше? Забравих дъбо или как беше? Не дъбо, сега забравих как беше. Дървото. Те не е много добре, че са го направили постоянно да може да се взима, защото все пак дават и голден apple. То да, то като има PvP, то не да. По-скоро да. То няма PvP между другото. What the fuck? Има бе, чакай. На мене ми даде jump boost като бе. О, И на мен даже. Та не спира бе. Аз спирам. нали? Аз ще Чакай, то аз ще умра бе. Аз имам с Jump Boost направо, не знам, 3. Леле, аз не мога да скоча едно купче, тук го скачам. Аз прескочих равнина. Гъджа, мен. О, Ето, добре, аз ще спря. Това е някакъв... Луда. Ако искаш направо с телепортни... Какво стана, бе, направо? Направо така ще се направим път. Нашия приятел пак нещо изчезна. Приятелче. Сега ще бъде време да джумбус, защото другото пак. И аз добре, че имам файл аспект на меч. Значи. Тук има permission, да. Не знам, че така леко цепи от сервера не е. Не знам, че повечето хора не си го плащат да ги хостват серверите, като искат да не е толкова лак, само товарите по компютрите толкова. Става, гледай какво ги мръсва. На мезе. Той има такова. Гледай, аз съм изкопал 4-5 км, колко 40 купчета. Не е толкова и... най-после излезох от един равнин. Окей. А за какво постоянно спираш да говориш? Не спирам. Не, аз не чу. Добре, както и да е. И намерих някакъв тук травинче. Да, то се знае, че има. То между другото може още малко и ще му такова. Аз телепортни. Чакай, че намерих нещо много готино. Какво е то? Това Някакъв идиот си е строил с железни огради, с кварцови блокове, с тухли и всеки такива неща и няма рез. Браво. Давай. Гледаш да го... Направо да не стане нищо. Местито ми свърши. Какво беше са? Мизе. А що ми дай само едно, бе? Не, чакай. Така пак. Тук може да бъде. Това тук е хубаво. Ето. Но там да се направим някакъв като клипка. Това не е от аз мислех, че бъде малко по-такова. И знаеш, почва сам много странно. Имаме армор стенд. Да, между другото, мислех, тук може да се направим нещо, но то гледам пак е чупен. И между другото на мен мистечко няма да свърши. Имам и заешко, и агнешко. Ще си похапваш обилно.
ето, добре, че то ще бъде на топ, сега почва да се прави работа. Не мога повярвам, че единственото дърво, което мога да намеря е от смърч. Сега ако намерим това място на подводното царство на тези, как се казва, на рибици. Новия апдейт където беше. Където има там един пазач, това е... Между другото това е, не знам как са такова, как да поникнем с това. Бях го намерил път на Survival, бях така да си играл съм да тествам неща. Бях го намерил и тая голямата риба пуска това такова, как се казва това... Като купчето не мога да го щупим, дори да си ефективно са 1000, не можеш да щупиш тревата. Тревата можеш. Такова мининг фактур, не това, да. Да. Това не мога да го щупиш, това... И това е по 2 минути, аз докато се побежа. Някой си е заключил кравата. Градил я с пръсти отгоре с кабелстони и даже е сложил рез. Ще я язд. Ще я язд. Ето, намерих дъбъл, чакай. Айде телепортва се. Защо така прави? Това да се научи ръчно да прави това. Значи ще бъде още по-нататък, защото като гледам. Ако беше само ето комшиха, направо, може да се направим като гледам. Имаме 15 кварцови блока, 12 железни решетки и 2 тухлени плочи. Окей. Да ни пуснат пак Джон Булст. Ако си направим къщата на някаква така по него. Между другото това е много странно за 1.8.2, защо е така? Или това ще е такъв байм. В принцип направиха това като... Къде се ударих, не знам. Значи, когато е направен един блок, като го издигнеш, кажем един-два блока, и да го издигнеш малко по-ниско, а по другия малко по-нависоко, такова. Вали с някакво на другото, няма нищо. Така малко едно... Купиш това. Ти този... Те не знам, направо са не откачани. Що? Пише ми, цяло ме занимава тук на XFL5. Пише ми, че тази къща не е моя и не мога да чупя. Къде се взе? Това не е твоят, къде се взе? Аз ще го взема, аз съм ми се появи зад гърбец. Между другото тук някой е палил. Следваш ли между другото? Не. Не, аз взимам дърво. Взимам. Някой е бил или така си мисля. Така изглежда. Лъта? Да. Новото ЛТФ е лъта. Между другото някой е палил дървето тук в някакъв свежен бай. Добре, още горят или... Да, он е гърл, готов да да продаде къщата си за 5 цента. 5 стинки, къщи за 5 стинки. Бе. Тук на всяко дърво има такова, някой си не си е играл. Ето го е. Аре бе, зардет. На мене кирката ми е на един удар. Начих само да видя тук ларка. За по тия кирките си купаш тези дървета. Да от кирката. Нали копах железните решетки, кварцовия блок и тук намерих някой. Ето това се казва иглу. Да ви кажа честно. Колипка е така. Бъгнал сняг и това е играта. Ето няма рез. Щата във въздуха. Снега съм такова. Да, ето това приятел са го направили. Това дърво няма. Аз бих си купил къща за 5 стинки, каквато и да е. Те мога да е на стаечка, ама ти викаш пак има там къде живееш. Нали? Ще можеш да я апгрейднеш. Да, точно намери правилната дума за къща. Да апгрейд. Добре, ще добавиш някакви странни неща. Колко дърво да събера? Не знам. Към 20 така накрая ще не стигна.
си направо не чу колко ти казвам. Не, баус. Не знам, към... 2-3 стака. Аз едва събрах един стак. И брада. Аз съм тук, да, аз имам тук 40. Ма ти кафяво дърва на такова сърпрайз ли си беше? Аз Не, по сърпрайз, дълбока чакай. дървесина. Аз по сърпрайз направо, сърпрайз, мадафака. Викаш сърпрайз. Сърпрайз. Сега тук ще събера още и аз. Малко. Ра, искам да щупа и пикакса. Ей! А, не, това се върна. А, така. И фри лопатката ми. А, Осигурих си месеце. фри. Кит фри може да се взима На колко? веднъж на 40 минути. Да. О, да, веднага. А, не, то чакай, бе, чакай, бе. Да. Това нещо не е да го даде, бе, да го вземем веднага. Ама, бе, тук има блокове. О, не, това ще се го такова. Намерих. Ето ще има блок. Намерих биома, където има и такива. Аз това биом, между другото, много давно не съм го намерил. Аз даже бях направо забрал, че има такъв. Сега кокирката няма такова на тяпа беше, виж. Чак само малко. Момент. Това не са го строили хора, аз това съм знал като бана. О, да. Това е сноубайом. Не е сноубайом. То сноубайом Така и също така името. На F3 можеш да му видиш името. Ice Plane Spikes. А ти къде гледаш? F3 натисни. И после там под Facing и над Light има едно биом. Ice Plane Spikes. Не, оставя. Сега няма да се занимавам. Много Окей. товари. Искаш тук си направим биом. Тук даже виж има си лед такова. Ето тук отгоре баш. А тук между другото някой маняк пак е такова. Да, ама не изглежда на близко, ето там май бъгна да е такова. да, този биом е много готин, аз съм го. Сега се създаваше, че кирката ни е само с ефективност да се взема малко лед. И това лед, където не мога да се такова. Ох. Тук ще си направим тук, айде по-тук. Окей. Много мразя така, много хаби. Абе, тук, ние ще си го заравним просто махнем. Да. То ще значи. Много е трудно да троши само по едно купче. То няма пили, бе, сериозно ли? Ти да не се опита да ме удариш. Не. А как разбра, че няма PvP? Аз ти в мен се съмняваш. Това просто го запълня. Защо? Защо? Не мога. Да те с брадата. Бит бързо. О, това е суклет. Само е това другото, да е другото. GG, то направо. Кой? Кирката замина. О, и моите. Аз имах две. Тя едната даже май не беше пипана. Беше, но не беше. Това на мен ми е втора кирка, която чупа. Аз чупих двете само за едно. Верно ли? Я не нещо, което има ефективност. Освен да. Лопатата и брадвата имат ефективност. Деш лопата, мачка си. На ръка. То е едно и също, да ти кажа честно. Даш само пръст. Не е вярно. Не само ще почвам новите, но и сега припочвам клипа. Сега разбрах защо не си разбрах, че не е PvP. Не, ти откъде си мисли такива неща, бе? Спри, бе, виж какво прави, спри се. Изфърля ги тето. Така страга. То между другото, ето верно ли става? Не, това е било. То нещо между другото, това сняг няма да се пасим. Защото сме на високо. О, Чакай, аз верно ще спра се купая.
Ти не каза, че събрал там нещо? Един стак и 7 дърво. Необработено. О, то почти тъмън, да, даже малко повече от 200. Не знам дали е точно. Ето така е идеално. Само то сняг само да го махнем така. Ай, по-рано смисъл да не бъде така. Защо просто не ми се превръща в сняг? Защото е печено. Просто да без. Та ти ли си... Чакай, ще се стреснах. Нещо ми бъгна. Ако намерим снежни ако намерим тиква, можем да направим снежни човеци. Аз мисля, че поне не е достатъчно до сняг. Пъти, как си мислиш? Наистина, аз мисля, че мислиш. Трябва ли ни то? Да викаш от мобовете да ги... Колкото е така да ги бутат от това. Еми виж това колко е високо е. Те ще измрат. Защо намерих? Е така леко да ги побутва. Намерих две фри ябълки на земята. Къде ли са? Сигурно са филма е така. Добре, че ми И не мога да ги стакна. Защото на едните пише Лъчко Драган. Ай, стига е! Сериозно ли? Това е бали с мене, геца. Що? Шигачвам. Ето. Аз имам още една. И кой знае това? Почти така, когато се уча. Аз мисля, за сега това не бе хом. В този смисъл, мога да го дигнем на тази, тъй че... Само не съм да ти кажа, само за... И тази пропаст мога да ни бъде хом само. Аз може да преработя малко дърво. Ти си свърлил епоките, защото не е PvP сервера, ли? Не бе, без дисках. Ищи си ги. Може. Ето си тези. По-хубави са. По-вкусни са. Добре. Тихо, само Защото малко. и Тихо, името тихо, е тихо, различно. тихо. То сервера, както знае, шаланно. Това ма нерви, чакай. Тихо, Да. тихо. Че се сети за едно нещо. Тарам. То между другото, нали се правя такова дърво като моето? Какво? Не. Фак я. Виж, някой се игра да паля гората. Ето там, какво е това, бе? На лава. Ага. Аха, ама имаше и такова. Не, кажи сериозно, правя такова ли дърво ли След си? 2 минути почва евента. Ами не знам, мисля, че... В смисъл, то няма смисъл за евента. Според мен е 100% стабили на евенти. Повечето. И ще има много лагерни. 100%. В смисъл, то може. Сериозно нямаш такова дърво, брат? Не, човек. Я да видя какво е. Това е моето. Това ли е твоето? Елате за евента на Серкан. Саркамчо 23. Рела. Дай ми малко. Не знам сега, това дали е така ще се отива. То това даже не знам за какво направих така. То даже е така ще бъде. Не.
Тавана би трябвало да ни е по-висок. Той няма ни бъде такъв. Бе. Аз това викам малко такова. Защо не го направя така, бе? Тихо само малко. Shut up, бе. Даже е така идеално не ще се получи, нали? Той сервера пак така леко зато. Аре, Той Парфел, така от помести време се. на време си лагва. Гошо. Нека ще тук. Много нахален, бе. Между това там горе трябва да маха. Нека впише, админе, не кикваш ли ботовете? Добре са, не сме дошли тук да... Не играем да четем чата. Слабил. Но аз мисля за сега това да е. Ела така отвън към заправи. Ами аз мисля това да е, че съм гледа така леко съм се виждал. Окей. Аз мисля това да е къща, аз мисля това да е къща, това ще бъде къща, бе. Това да е края. Хареса, тих са. Хареса, ако е... Харесало клипът. Ще продължаваме още. Ще гледам гордо всеки ден да качвам клип или през ден. Ще бъде все едно. Трябва да направим реси после, но това не знам, мисля да бъде. Може да го направим извън клип. Да. То, така. И ако искате още клипове, се абонирайте. И това от мен е чао. Аз бях в Лачкатора. Това беше Farfel 93 и довиждане.